Здравейте, днес ще направя клип моите рисунки. Тема за моите рисунки. Ето аз си ги държа в тази папка. Аз се сетих от идеята на Tailspace. Не мога да чета английски. Да, малко съм зле. Много съм зле, знам. Там, да. Те показаха рисунките в едно клипче с предизвикателство и аз им казах да направя клип със своите рисунки. И оттам се сетих да направя аз клип с моите рисунки. Да, мога да кажа, че те рисуват много хубаво. Не знам дали ще ви харесат моите рисунки, да. Ето това. Тези мечета не съм си ги измислила сама. Да, някои думи знам само на английски, а някои не. Тези мечета не съм си ги измислила сама, както казах, а ги видях от някъде. Така, това е първата рисунка. Ето това вече го измисли. Това го измисли и това, но това не е, видях го от някъде. Там, от рисунките, не от хора, а от интернет видях. Ето. И другото сама си го измислих вече. Ето това е другото. Според мен това е по-красиво, отколкото това. Така, сега ще ви покажа още една рисунка. Така, това не е рисунка, изработка. Ето, това е за 8 март, но понеже майка ми е в Испания и реших да направя предварително, ще ви изпратя предварително. Ето, сама се сетих. Цветенцето става малко трудно, но в някои или в някои клипове мога да ви покажа как се прави. Да, и тези отстрани изрязвам едно квадратче хартия и ги залепвам. Изрязвам квадратче хартия и ги мачкам и ги залепвам. Така. Този клип свърши и може да се абонирате за мен или да ми харесвате клипчетата или да не ми ги харесвате. Сега ще ви кажа колко абонати имам. Така, нещо не мога да вляза, защото ми е спрял интернета. Ако се чудите как правя този клип, имам инсталирана програма, за да правя клипове, отколкото да ги правя от интернет. И довиждане. Както казах в другите си клипчета, по-точно нямам други клипчета, аз ги изтрих, защото бяха долу-горе тъпи. И долу-горе за вас може да са били много тъпи. Да. Както казвам винаги във всяко клипче, във всяко, само дето не казах там, запознайте се с първата ми братовчетка или клипче с първата, клип с първата ми братовчетка, да. Може да ми давате идеи за клипчета и такива неща. Да ми давате идеи за клипчета, например като тези предизвикателства и други. Айде да виждаме, този клип може да ви е доскучал. Айде да говоря много. Раз, два, три.
Добре, бе, айде. Спирам да се лигавя, довиждане.